Здравейте, приятели! От Titanium Cars днес издаваме този прекрасен Passat B8 Facelift модела в изпълнение плагин хибрид, 218 конски сили, бензин, електричество, като изцяло електрическия пробег е около 60 км. Автомобилът е на 89 000 км. Днес клиентите ще си го получат. Какво направихме още? Пълно обслужване на мотора, вътрешно детайлно почистване плюс външно и съответно 6-месечна гаранция или 10 000 км. Автомобилът е с доста добър набор от екстри, IQ, матрични фарове с функция прожекция, завиване и така нататък, LED дневна светлина долу. Отпред имаме, разбира се, Distronic с Front Assist, камера за разпознаване на пътни знаци плюс асистент за лента, уникално красиви 18-инчови джанти, оригинални, разбира се, с сини апарати, типично в GT или GTA изпълнението. Имаме и Keyless с два ключа автомобила, затъмнена задна част, динамичните мигачи и Full LED стоповете, разбира се, камера за заден ход, преден и заден парктроник, уникално запазен автомобил. Долу си имаме теглич, зарядно, аптечка, триъгълници. Ето ви от тази страна. Страшно красиво изпълнение. Сега ще го погледнем и отвътре. Буквално вътре е като нов, няма никакви следи от употреба. Отзад имаме штори на задния ред седалки. Трета зона климатроник. Подлакътник с къп холдери. И така да преминем отпред. Ленел пакет, стандартните неща за автомобила. Ще го запалим. Различни режими на шофиране. Само паркиране имаме, помощник за паркиране, двузонов климатроник отпред с подгрев на предните седалки. Имаме също и електрическа ръчност с автохолд, вече с новото дигитално табло. Доста по-персонализирано спрямо старата B8 преди 2020. Иначе имаме всички асистенти, както казахме, автоматични фарове, автоматични чистачки, мултиволан, круиз контрол, дистроници и така нататък. Днес клиентите ще си го получат и, както казахме, с 6-месечна гаранция или 10 000 км. Така че, ако желаете и вие подобен автомобил, свържете се с нас и ни последвайте в TikTok, Facebook и YouTube. До нови срещи!